И във всичко това Исус не им даде календар и да каже 2025 или 6, 27 август, 3 часа ще дойде моето второ пришествие. Не! Той не им даде календар, но той им даде предупреждение и той им каза следното: пазете се да не ви заблуди някой. С други думи, в това последно време ти трябва да бдиш за твоето сърце, за да не те заблуди някой. Защо? Защото в това последно време има много хора, има много проповедници, има много учители, има много хора, които казват, че знаят, но към къде водят? И ти трябва да бъдеш много внимателен в това да вземаш най-доброто, и да прецениш това вярно ли е, това истина ли е, този човек правилно ли говори, този проповедник правилно ли проповядва. Защото в последно време ще дойдат много лъжепророци, които ще говорят, но няма да бъде истина. И много хора ще се заблудят. Той каза: пазете се да не ви заблуди някой. Във всичко това искам да ви кажа, че днес има повече информация от всякога, но за съжаление има много по-малко откровение. Има много информация. Ако ние цъкнем в интернет в момента и напишем просто една дума, напишем примерно Бог, и знаете ли, ще ни излезе толкова много информация. Но истината е, къде може да намерим откровението за Бога? Къде може да намерим откровението? Информацията може да я намерим много бързо, много лесно. Знаете ли, дори не трябва и да пишете. Има и гласов режим, в който ти можеш да си говориш и да кажеш: дай ми информация за Бог. Информацията започва да тече. Но информацията е различна от откровението. Защото информацията, тя те информира за нещо, докато откровението те трансформира за нещо. Има разлика от това да те информира нещо и да те трансформира за нещо, за определена цел. Има разлика. Защото информацията може да е тук, но откровението остава тук, в сърцето. Защото информацията е все едно някой доктор да учи 30 години и да няма нито една успешна операция. Какво го ползва? Ползва ли го нещо? Че той 30 години е учил, но и същевременно той няма истинското откровение, когато извършва операцията и вижда всичко на практика.